По покана на областния управител на Видин на посещение тази сутрин пристигна испанският посланник, негово превъзходителство Алехандро Поланко Мата. Още рано сутринта дипломатът се запозна с работата на школата по футбол на Реал Мадрид, където тренират десетки видински деца. Много исках да се запозная с града Видин. Pero les puedo garantizar que si tenía alguna duda. И мога да ви гарантирам, че дори да съм имал някакви съмнения. El que estuviera aquí la Fundación del Real Madrid y todos vosotros. Това, че вие всички сте тук и във връзка, нали, с фундацията Реал Мадрид. Me ha quitado cualquier duda. Така или иначе премахна всички мои съмнения да дойда. За няколко години, през които работи школата на елитния тим, от тук са преминали стотици деца. За жалост, треньорите, които са от различни спортни клубове, правят всичко сами – от тренировки до косене на трева. Проблемите обаче бяха сложени на масата именно днес пред испанския посланник. Тук има много важни хора в държавата и в града. Искам да се обърна лично към тях и да помоля всеки един от вас да обърне малко повече внимание не на нас, на децата, на материалната база и на развитието на всички спортове в града. Защото идеята на Реал Мадрид е не само с футбол децата да бъдат приобщавани, а изцяло като спорт. Защото в фондация Реал Мадрид има изяви в баскетбола и в футбола, в волейбола. Звезди на Реал Мадрид подкрепят всякакви инициативи и се надяваме, както ни обещал господин Бутрагеню, следващата година, когато живот и здраве отворим още едно училище в България, той да ни посети отново. Имаме покана от господин Флорентино Перес, когато стадиона Бернабел бъде готов, деца от школата да посетят стадиона и да присъстваме на откриването. Искам да ви помоля да посещавате стадиони, зали и терени, винаги когато имате възможност, защото на този терен зад нас ежедневно тренират над 100 деца. Независимо дали участват в републикански, балкански или не се състезават, тези деца тренират и са далече от наркотици, цигари, алкохол, компютри. И да кажа нещо лично, докато политиците броят гласове, ние треньорите броим детски усмивки. Помогнете ни да събираме повече усмивки, моля ви. Апелирам към цялата видинска общественост и най-вече към община Видин, комисията по спорта и към кмета на община Видин, който днес не присъства тук, за да може да бъде подписан договорът между школата на Реал Мадрид и община Видин и да се извършат няколко неща. Първо, да се коси терена и да не го правят треньори, т.е. светли, от служителите на озеленяване в общината. Второ, да бъде осигурен транспорт два пъти седмично за децата от школата. И трето, да се осигури по една закуска за тези деца в рамките на всяка седмица, когато идват на тренировки, за да бъдат изпълнени условията и изискванията на договора с фондация Реал Мадрид. Това е условието тази школа и тези 100 деца да останат и да се събират тук във Видин. Малко по-късно от община Видин изпратиха прессъобщение за срещата на кмета с посланника на Испания. Но там не се споменава нито ред за ангажимент за сключване на въпросния договор. Вместо това кметът обяснявал по какви проекти работи общинската администрация. В същото време негово превъзходителство Алехандро Мата се ангажира да помогне по всякакъв начин за развитието както на школата, така и на града. Разговаряхме с областния управител за развитие на инфраструктурата, въобще за развитие на града в икономическа, туристическа сфера и съответно, разбира се, развитие на спорта. До края на годината децата от школата на Реал Мадрид ще участват в различни турнири в кралството, както и ще се докоснат до легендите в испанския футбол.